Здравейте, колеги и приятели ловци! Днес се намираме в град Радомир на стрелбището Барбул. Наш домакин е господин Иво Банков. Имаме представител на нашите спонсори. Това е Иван Йотов. Здравейте. И аз, Калин Балджийски. Днес ще засегнем темата за видовете дивеч, които ще може да отстрелваме при откриването на този сезон и мунициите, които да подберем най-правилно, за да може да имаме най-голям успех. Давам думата на Иво Банков да ни разкаже повече за това какво ще отстрелваме след откриването на 12-ти този месец. Здравейте от мен, колеги! Както каза господин Балджийски, втората събота на август откриваме лова на прелетен и местен дребен дивеч. Както знаете, най-масовите са пътпъдък, гурголица и гривяк, като дневните норми на всеки ловец за пътпъдък е 15 броя, за гурголица 8, за гривяк 10 броя. В зависимост от вида дивеч, който ще ловуваме, ще избереме различни видове боеприпаси и ще ги тестваме на място на стрелбището. Здравейте, драги ловци, от мен! Днес от Zarimex сме ви приготвили една селекция от патрони, с която вие можете да направите един по-добър и по-прецизен избор за съответния дивеч, който искате да отстреляте. Приготвили сме ви от различни марки от рода на Акуила, Ламбро и Шедит с съответните различни тапи и размер на сачми. Много клиенти идват в магазина и ни питат какъв е правилният патрон за съответния дивеч. Днес ще отговорим на всички ваши въпроси. Колеги, всички знаете, че един от най-динамичните интересни видове лов, това е лова на пътпъдък. Имаме предоставени от фирмата Zarimex 4 вида патрони, които са Шедит, Акуила, Ламбро и отново Акуила. Така, размера на патроните имаме 2.11, 2.10. Тук започваме първото, което е тапа. 30 грамова тапа на размер 11. Фито на самата сачма е 1,7 мм. Така. Пътпъдъка, ходейки си или ловойки с куче, знаете, той може да се дигне от краката ви, може да се дигне по-напред, кучето да не издържи на стойка и така нататък. Тапата е един доста добър вариант за такъв вид отстрел. Кръстачката се използва от по-несигурни, по-неопитни колеги, които вдигат, гърмят, нямат време да се прицелят. Пътпъдъка в ранните месеци, както е сега август, до средата, края на септември, той все още е много жизнен, много слабичък, много бърз, малък, труден за отстрел. Нали, за такъв непораснал пътпъдък, да го наречем, неохранил се, нека използваме 11-ка. Когато вече се налее, започне да яде повече, става по-мазен, знаете, пътпъдъчета маз, тя е нещо страхотно, има и лечебни цели. Тогава използваме 10-ка, 30 грамова кръстачка или 30 грамова отново тапа, 10-ка. Тук милиметрите на сачмичката, която е вътре, е 1,9, малко по-едра. По-лесен е за отстрел, става по-бавен, държи повече на стойка. С две думи, когато пътпъдъка е малък, използваме по-ситна сачма, за да може да го целим. Когато е по-наедрял, слагаме по-голямата сачма. Колеги, знам, че за всеки един от вас ще бъде интересно да види какво има вътре в този патрон. Ще разгледаме подробно как изглежда кръстачката, как изглежда тапата. При някои патрони гилзата е прозрачна и се вижда, но при други не. Затова ще разрежем един патрон, ще видим сачмите като големина, ще видим колко барут има вътре, а след което ще вземем здрав патрон и ще произведем няколко по един изстрел с патрон, за да видим какъв облак се получава от тапата и от дисперсанта или кръстачката. Ще произведем изстрел на разстояние 15 метра, специално за патроните, които ще използваме за отстрел на пътпъдък. Нека видим какво ще се получи. Колеги,
както се казва, да направим една дисекция на патрончето Шедит, номер 11, 30 грама с тапа. Ще го отворим, ще изсипем съчмите, ще извадим тапата, за да се види отделно от патрона как изглежда и ще погледнем и колко оборот има в самия патрон. Обезглавихме го, да изсипем съчмите. Ето това е количеството съчми в този патрон. Това е така наречената тапа. Една малка пластмаса, която е еднаква и от двете страни. Тук захлупва барута, тук съдържа ето тези малки убийци. Това е количеството барут, което се съдържа в нашия патрон. Взимаме един нов патрон и отиваме да го пробваме на терен. Първият изстрел, който произведахме по мишената, беше с патрон 11 номер, Шедит, 30 грама, тапа. Както виждате, на 15 метра тапата е направила дупка в мишената. А посипа, който е направил като диаметър, грубо плътната част е около 30 см. Да отворим следващия патрон, който отново е 11-ка, 30 грама, акуила, този път, т.е. дисперсант или кръстачка. Това е количеството съчми, които се намират в този патрон. Продължаваме рязането, за да извадим пластмасата, наречена кръстачка. Така. Какво представлява кръстачката? Имаме по-голям контейнер, който съдържа самите съчми. При изстрел от инерцията, от енергията, която с която излиза през цевта, тази кръстачка се разкъсва ето по този начин и разпръсква съчмите много по-широко, отколкото самата тапа. Тези неща изчезват, оставяме и тук. Сега да видим и количеството барут. Лично за мен, аналогично, същото количество барут има и в този патрон. Отиваме на стрелбището да тестваме и него, да видим какъв облак ще направи. Дали е правилно това, че разсейва повече, отколкото тапата. С втория произведен изстрел с муниция акуила, кръстачка, отново 11, номер 11, имаме ето този огромен осип. Значи ширината на мишената е 50 см, ние имаме 55 см облак. Колеги, това е следващия патрон, който ще дисекцираме. Това е десятка, 30 грамова. Тук, в този случай, след като е десятка, това означава, че съчмите са с по-голям диаметър. Предните бяха 1,7 мм, тези са 1,9 мм. Самия патрон е тапа. Ще го отворим, за да видим диаметъра на самите съчми. Видяхте каква е основата. Тапата е абсолютно аналогична като тази на 11-ката.
Тук разликата е в сачмите и в барута. Така, да изсипем сега сачмите. Това са сачмите от десятката. Тапата е същата. Количеството барут и то. Тестваме и него. Затова сме дошли. Поредният изстрел, който произведахме, беше с акуила номер 10, 30 грама. Тук разсеяността е около 30-33 см. Това е ламбро. Дисперсант. Разбрахме, че дисперсант означава кръстачка. 10 мм, десятка е патрона. 30 грама. Дължината на гилзата е 70 мм. И да видим какво има вътре. Ето го количеството сачми. Те на големина са същите като при тапата. Все пак става въпрос за един патрон с еднакъв номер. Ето каква е разликата. Отново имаме кръстачка, която също така е наричана и дисперсант. Ако го чуете, да знаете, става въпрос за едно и също нещо. Барута в случая при ламбро. До сега видяхте е розов, тук е зелен. Самия производител е сложил такъв. Еми колеги, отиваме да гръмнем и този патрон, да видим и неговия ефект какъв е. Произведахме и четвъртия изстрел, да премерим колко е облака. Грубо, тук мишената леко се препокрива, но имаме много гъсто усипване с сачми, което отново е 50 см. Мисля, че е чудесен резултат. След път по дечия лов минаваме към един от по-трудните лове и това е лов на горголица. При него особеността е, че горголицата е много по-маневрена и там дистанциите са малко по-големи. Поради тази причина ние предлагаме да ползвате винаги концентратор. Това ще ви позволи малко по-голяма далекобойност. Тук сачмите са една идея по-големи от тези за пътпадъка. Ползваме деветки и седмици. В случая това, което ще ви препоръчаме, са на акуила, на ламбро и на шедит, като на акуила сме ви приготвили деветки 30 грама, на ламбро сме ви приготвили седмици 32 и на шедит седмици 32 грама. Тук особеността е, че горголицата е много по-маневрена, много по-трудна за лов и съответно трябва да сте на идея по-бързи, по-прецизни и по-точни. Сега нека преминем към срез на патроните, ще видим какво има във всеки един патрон и съответно техните концентратори и след това ще минем към група да видим какъв облак прави всеки един от тях. Така, минаваме към боеприпасите за горголицата. Ще започнем с акуила 9 номер, 30 грама. В случая тя е концентратор и при деветката диаметъра на сачмите е 2,1 мм. Сега нека видим какво има вътре в патрона. Това са сачмите, които са в случая при 9 номер. Да видим вътре. Ето го и самият концентратор. Това, както виждаме, стените му са много високи, като цялата идея е да държи облака максимално концентриран за максимално голяма дистанция при самия полет на проектива.
И навътре вече имаме и остатъка, което е барута и капсула. Сега нека отидем да го пробваме. Така, пробвахме първия боеприпас за горголицата. Това е Акуила 9-ка 30 грама концентратор. Това, което забелязваме е, че имаме много добра концентрираност. Ето тук е минала тапата на самия патрон. Имаме група около 40 см и това е много добре, имайки предвид, че в момента стреляме на 20 метра. И така, нека минем към втория боеприпас за горголица. В случая пак имаме концентратор, но на Ламбро. Това е седмица, 32 грама. Нека видим какво има вътре. И така, стигаме до втория патрон, който е седмицата. Нека видим сачмите. Те, разбира се, са малко по-едри от тези на деветката. И така, ето го и самият концентратор. Вътре имаме и барута. Нека отидем да го пробваме и него. И така, направихме теста с втория боеприпас. Той е Ламбро 32 грама седмица. Виждаме съществена разлика в големината на дупките между първия и втория изстрел. Това е деветката, това е седмицата. Малко по-големи са сачмите. Тук концентратора не можем да го намерим в мишената, но независимо имаме пак група около 40 см. И така, нека сега видим последния боеприпас за горголица. Това пак е седмица, но този път е от Шедит, 32 грамова, пак с концентратор. Нека видим какво има вътре. И така, отворихме патрона. Нека видим какво има вътре. Това са сачмите. И в случая вътре имаме отново и ето го и самият концентратор. И вътре последно самият барут. Сравнението, което може да направим между трите боеприпаса, и трите са концентратори, и при трите може да забележим как чашката, която държи сачмите, е с много високи стени, но те изцяло се различават в долната им част, където е пружината, която помага при изстрелването на самия проектил. Нека пробваме и последния боеприпас на терен. И така, направихме трети и последен изстрел за патроните ни за горголица. Последният патрон е Шедит седмица 32 грама концентратор. Това, което забелязваме тук, е, че пак имаме група около 40 см, но тук групата е много по-концентрирана и има много по-малко дупки в сравнение с миналите два боеприпаса. Минаваме вече на третия вид дивеч, за който ще тестваме патрони. Става въпрос за гривяка. Много предпазлива птица, движи се на ята, понякога поединично. За целта ще използваме патрони с по-голям диаметър на проектила. Фактически тройка на Ламбро 33 грама и тройка на Шедит 32 грама.
На гривия обикновено се лува чрез причакване в слънчогледови ниви, близост до горски територии, не само в земеделски, защото гривия също обича жълъда, буковия и дъбовия. Но пак да се върна, че е предпазлива птица, отстрелва се на по-голяма дистанция, рядко допуска доближаване на 15-20 метра на ловеца. В края на зимата, и фактически той е разрешен до втората седмица на февруари, формират големи ята, емоционален и красив лов. Сега нека минем към разрез на патроните, да видим какво има вътре в тях и пробване на дистанция от 25 метра. Да видим какво има в Ламбро 33 грама с концентратор. Нека да отидем да го пробваме в него. Виждаме концентрираността на снопа на Ламбро 33 грама номер 3. Пак е около 50 см, вече на 25 метра дистанция. Мисля, че напълно покрива нуждите за лова на гривик. Остана последният, който е Шедит тройка 32 грама с концентратор. Това е концентратора и барута. И последен в тестовете, но не на последно място, отиваме и него да го пробваме. Виждаме на практика какво направи тройката на Шедит. Групата отново е около 50 см. Групата е идеална. Колеги, видеото е към своя край. Искам да направя едно обращение с цел призив земеделските производители да не дисковат веднага след жътва. По този начин отнемат естествения хабитат и естествените укрития на пернатия дивеч. Често след излизане на първия ловен излет виждаме ловните полета като пустиня. Черна угър, изорани дълбоко или дисковани. Няма храна, няма укритие, няма дивеч. Надяваме се да има разбирателство от земеделците към овците по тази тема. Надяваме се днешното видео да беше достатъчно образователно за вас. Показахме ви различните боеприпаси и техните възможности. Пожелавам ви на слуха и успешен сезон!